Ето, че и пратката ми от Аптеки Бено пристигна. Не е нещо, кой знае какво, но определено са неща, които са ми любими. Така че сега ще отворим пратката и ще ви покажа какво съм поръчала там. Ето и какво поръчах от Аптека Бено, като тук можете да видите, че имаме подарък, ето тази мостра. Тук има и още една мостра. Така, това е шампуанът, без който не мога и с който къпя постоянно Никол, наш любимец е, така че го препоръчвам с две ръце. Страшно икономичен е, разфасовка от 750 мл, така че топ продукт. И за себе си поръчах шампуана на Дюкре, като ако ползвате платформата на Cashaway, си връщате даден процент, т.е. дадена сума от всяка една поръчка, така че препоръчвам ви с две ръце. Искам да ви покажа тези мини вафлички с Рената, които закупих от Кам. Един такъв пакет вафлички струваше под 4 лева, като имате 20 мини вафлички в един пакет. Този съм го отворила, за да видя колко бройки са и не знаех точно колко са, затова взех 4 пакета, като идеята ми тук е с тези вафлички ще купя още няколко неща, да напълним тортата на Никол за рождения ден. Така че можете да проверите, ако сте от София, или да видите откъде можете да си поръчате, но е доста добро като идея за пълнеж за детска торта. Ето, че пристигна и пратката ми от Art Gift. Поръчала съм магнитите на Никол за рождения ден. След малко ще я отворя и ще ви ги покажа. Ето, показвам ви как идват опаковани доста добре, така че сега нека ги видим заедно. Ето ги и тях, като това са за момченцата в синьо, зелено и червено. Ето ги и за момиченцата, като от тях има и за госпожите. Опаковката е съща, точно като от едно време, но дали вкусът е в същия, мисля да пробвам. Пробвах я и определено няма нищо общо с това, което беше преди години. Ако ги видите, просто вземете да спробвате и да прецените сами за себе си дали ви харесва или не. Ето и какви бисквити Траяна си закупих от Kaufland. Може би отново са лимитирана серия с вкусна ягода. Тази кутия беше около 4 лева и някакви стотинки, не помня с точност колко. Така че отваряме да видим новите бисквити. Определено не са лоши, имат вкусна ягода, но като цяло едни от най-любимите са ми обикновените Траяна бисквитки и тези, които ви бях показала, лимитираните коледни такива, белите. Тези два варианта лично на мен най-много ми харесват. Вие помните ли, когато телефоните бяха тези? Това е Nokia 7373 Pink. Тя е представена на 4 септември 2006 година. Това е един много хубав за времето си телефон, ретро. Бяха в няколко цвята, розов, черен, златен и е време да я включим. Моята е напълно работеща. И сега ще чуем любимия звук на Nokia от тогава. Спомени. Ето тук е копчето за пропуснати и непропуснати обаждания. Ето го и менюто. Как беше, как изглеждаше. Тук е за галерията изображения. Наистина много спомени ме връща този телефон, когато телефоните бяха с копчета. Радвахме се точно на това нещо. Бих казала, че телефона за времето си беше страхотен. Като цяло Nokia си беше Nokia. Сега вече, телефоните изглеждат коренно различно, но все пак
Ето, това е за съобщението до много спомени. Надявам се да ми споделите в коментарите кой ретро телефон сте ползвали вие и дали ви липсва старото време.